Специализираната система за ранна диагностика на карцином на простатата се състои от апарат за магнитно-резонансна томография и специализиран урологичен ултразвуков апарат. Новият модел е от изключително висок клас и позволява извършването на специализирани изследвания на простатата, които дават информация за нейната анатомична структура, както и за отклоненията от нормалната й функция. Системата дава възможност за повишаване на успеваемостта в диагностицирането на карцином в ранните етапи на заболяването при все още малки лезии. Машината ще повиши диагностичните възможности на клиниката по образна диагностика на ВМА, осигурявайки получаването на висококачествени образи при целотелесни изследвания, специализирани изследвания на главен и гръбначен мозък, опорно-двигателни апарат, коремни органи и други. Времето за изследвания ще се намали наполовина. Апаратът ще може да се използва при повече от 60 пациенти на ден. Шумът по време на процедурите ще бъде намален с до 99%, като това заедно с широкия отвор, малката дължина и по-бързото протичане на изследванията ще допринася за повишаване на комфорта на пациента. На днешното събитие са поканени да присъстват министър-председателя Бойко Борисов, министърът на отбраната Красимир Каракачанов и финансовият Владислав Горанов.